Аз съм голям кошмар за не за актьор, който ги произнася, а за другите. За слушател? Ай, малко да се разконцентрирам. Страшен кошмар. Една актриса има да каже. Да. И какво? Седа по двора, гледам Боб и Джорджан и Едър и дребен рогат добитък. Това има да кажа. Да. Или така, е какво? Седа по двора, гледам Джордж и Бобан и ебан и дребен богат добитък. Моля да кажеш Джордж и Бобан и ебан и дребен богат рубитък.